Здравейте, уважаеми зрители! Няма да спра, повтарям, че ние от Code Health ви уважаваме, когато казваме здравейте, уважаеми зрители. Поне си още нямаме лекарства за кремвирши и за диария. Днес ще имам най-якия гост в цялата си кариера на водещ в реалност, шоуто, в което ми се налага да бъде Еленко Ангелов. Стана традиция с този пясъчен часовник да отборя някакви минути на монолог, който не е написан на AutoCue и аз ви чета. Надали ще бъде изненада за вас, че уважаемите водещи на всички медии с национален ефир, дори новинарите, те четат това, което им е написано. И когато някой толкова умно ви сипе думи, да знаете, че са му написани. Тук аз спазвам съвета на моя приятел, актьорът и певец Силвестър Силвестров, да гледам леко вляво горе, за да ви хипнотизирам, да гледам право във вас. Така че съм откровен и ще бъда откровен до края на съществуването на това шоу, което ми е супер неестествено. Това са 12 години по медии, в които основно съм свикнал да ме прекъсват. Повечето от вас са свидетели. Сега ми е супер неестествено, затова ще се прекъсвам сам. Госта е толкова готин, но ще спазва традицията да имам някакъв монолог, който да бъде полезен за вас. И с него захващаме, какво захващаме? Темата за реалността или какво се случва. Една от най-любимите легенди, нека да остане още малко тайна, ако не сте видели в анонса. Какво да ви бъда полезен в този пореден епизод на реалност? Налагани са, докато живеем в тази реалност, той в друга пак ще ни се наложи, да живеем доколкото можем в разбирателство с хората, с които сме обкръжени, хората, които наричаме колеги, семейство, приятели. Нещо много любимо, приписвано на древните индианци, чероки. Гледайте хората като животински тотеми. Ако госта ми има думата, ще ми каже Еленко, то няма неживотински тотеми. Или гледайте хората като тотеми, като животни. Всеки един човек има характеристиката или спецификата на един или няколко животински вида. Защо говоря всичко това? Не да се прави интересен, а да ви бъда полезен в по-доброто прекарване в тази реалност. Не си правете илюзии. Този е котк. Не го казваме, за да го обиждаме. Той е любопитен. Ще дойдеш, си играеш, си тръгнеш, се нахрани. Ще има нужда от вас, ще го викате, няма да дойде. Другия куче. Куче обаче верно куче. И да го ритате, да го бияте, то ще дойде. Това е змия. Защо си правиш илюзия, че това е змия? Да, тя е змия. Зимата ще ви бъде приятел до вас, до камината, като се изпеде работна смешка. Знаете какво ще да кажа. Като се изпролети времето, ще ви охапя и вие ще питате защо. Като тази стара индианка шаманка, която прибрала змията зимата, за да е стопли и станали приятелки. И змията ще ти отговори. Тя е шаманка, разбира змийски, като Хари Потър. Глупачки, аз съм змия, това ми е в природата, аз хапя. Така че, само това да запомните от моя анонс. Вижте първо себе си като животно и не си правете илюзии. Като сте слон, е много ясно, че няма да влизате в стъкларски магазин по възможност. Вижте колегите си, вижте с какво минава в обкръжението ви. Това е съвета ми. Нямам търпение да ви представя госта, който е жива легенда, един от моите любимци. В това шоу, освен мои приятели, ще идват и хора, които са далеч от мои приятели, но ще търся, ще намирам, защото съм ги поканил и ще бъдат наши гости, аз съм намерил нещо хубаво в тях. Но следващия ни гост, където и да го погледнеш, все хубаво и все остро, защото това е Жоро Пентаграм. Жоро, благодаря ти, че дойде. Еленко, направи такъв анонс. Много благодаря за анонса. Ние сме едно открито шоу. Благодаря. Какво се правиш? Цак, цак. Така, така. Знаеш ли откъде идва внимай да не светнеш като кулинарски хмет? Много бързо ти го казвам. Един белязани пари. Хмет да го белязали, като влезли услужите да светнат и нашия светнал. Така че, благодаря ти, Жорка. Сега. Да почнем с някаква тема, която е интересна на зрителите. Първо, кратка визитка. Ти наистина си легенда. Последните години сигурно са ти казали къде се загуби, къде се скри. Ти никога не си скрил. Не съм се крил. Не съм се крил. Занимавах се с различни неща и си бягах от моята си пътека. Добре, но имаше време. Търсех се. Ти имаше време, че се и намерите. Където и да включиш Жоро. Жоро Пентаграм. Да, но видеоклип на графа, скрити камери, шоута, водещи, гост. Ти си желан гост за всяка една телевизия рубрика. Не се чувствах добре.
Истината е, че не се чувствах добре и правих нещата, тоест опитвах. Много неща са ни интересни и така отстрани погледнати казваш, това е много готина професия, това ще би било много интересно, бих могъл да направя нещо в него, бих могъл да бъда полезен, обаче почивайки си от старото, от твоето ампула. Обаче се оказа така, че когато не си на място си, се оказа, че човек винаги започва да губи енергия. И то ценна енергия, която да го кара да бъде творец. Тоест, ако те извада те под твоето поприще, това, което си ти, като Еленко, човек, който може да пише книги. Като каза книги, тая книга, между другото, вече съм стигнал до някъде си. Ще и знаеш какво ми беше интересно, че... Ето да си отбелязваш. Няколко пъти така ще направя. Да. Сега, да кажа нещо, че започнах да чета и това, което ми направи впечатление, защото аз не съм човек, който много има време да чете книги. Но в реалност ми направи впечатление следното. Значи в момента, в който почна се усъмнявам в тебе, на два пъти ми се случи, на два пъти викам, това са откъде го измисли. И в момента, в който го помисля, мене следващото ми изречение вече качи, знаеш, че ще почне да имам съмнение, почнеш да ми го обясняваш, за да ми обясниш това мое съмнение, защо не трябва да го имам. И това ме кара да чета. Така че още... Мина ли главата с орангутаните? Значи няма да ти кажа докъде съм стигнал, защото искам да си направя някаква ретроспекция. Поне до средата трябва да стигна, за да мога чакам да... Чакам отзив, благодаря ти много за рекламата. Не, това не е реклама. Тук говоря за нещо, което хората предполагам, че гледат малко... Как ти кажа? Всяко нещо, което им се стори необяснимо, веднага смятат, че това е някаква конспирация. А колкото да ми е... Абе, интересно ни е времето. Да, трудно е, Хванеме това време, само още една скоба. Жоре, ти си моделиер, ти си човек, който прави прекрасни неща, дизайнери. Кожа, правиш уникални якета, публикуваш ги, аз съм ти бил гост в ателието, уникални неща. MTV от 80-те и 90-те, жужи приятно в колоните. Моето време. Огромното ти лъвче, Кутарака, ти помага. Да. Атмосферата там е направена така, че да бъде, да ме зарежда. Имаш ли си твое кътче, направиш ли си твоя такава... Значи това е изтъркано понятие зона на комфорт. Това е вярно, но аз не съм съгласен с това, че трябва да излизаш от нея. Защото излизайки от собствената си зона на комфорт, ти почва да ставаш непродуктивен. Ти влизаш в някаква чужда зона и ставаш обслужваш на някаква чужда зона. Едни от условията за човек да бъде щастлив, колкото и да помпозно звучи на хората щастлив, да го наречем удовлетворен. Да си на място, на което принадлежиш, едно задължително условие. Да си обграден от съмишленици. Да. И вече времето. Жорка, какво става с тази реалност? Ами смятам, че сме в някакво вододелно време и колкото и да някой да смята, че... Нещата могат да бъдат прогнозирани в тая насока, в която човечеството е разделено на две. Едната половина от човечеството дърпа посоките на света в една посока, другите, така наречени светли хора, както аз ги наричам, те пък дърпат в друга. Знаеш как ги наричам? Дори нецензурно да прозвучи. Как? Аз ще нямаме ПГО, още сме младо предаване. Войната, конспирацията е една между пичове и лай, бип, нари. Тя от панти века до ден днеша. Можем да ги видим в екипа на Тръмп, пичовете и лай. Може да ги видим и при Байден. Говорим върха на Римската империя, в която живееме. Говорили сме си чисто по-приятелски за ситуацията, която много от хората все още звучи като откачена конспирация. Излязоха толкова вече факти, че хората могат да видят на официални кадри как въпросният кандидат в момента обявен за президент Байден, прави доста нередни неща с децата, докато се снима. Нещо много притеснително. Самото притеснително, че човек на 87 ли, ако не се греша. 78, мисля, че като възраст. Но... Хареса ми как го нарекоха геронтокрация от възраст, нали? Аз се снимам цял ден и ми трябва един ден за почивка. Ти също си човек на телевизията. Знаеш колко уморително. Сега не се оплаквам, има шлосери хора с тежка работа, но това да говориш пред камерата и смуква. А тези хора, държавните глави, макар че САЩ не е държава, те са федерация, но конкретно, доколко вярваш в цялата тази конспирация, че Тръмп води война срещу един таен, той вече не е таен, а явен, сатанински... Дълбоката държава. Така наречената дълбока държава, кабала, ако ви се харесва, определени като
педофили. Доколко вярваш процента, че това е истина? Аз вярвам и ще ти кажа защо. Защото аз подлагах на съмнение всичко, когато изгледах доста материали. Започнах да правиш собствено проучване. Да, и започнах, тъй като в самия филм, който гледах за Кабал. Падението на Кабал, уважаеми зрител, да, свободно се намира все още. Тотално го съсипват, го отсваля на този филм, просто го насякъде се опитват. Поздрави на Петър Симеонов, мой брат и приятел, който има най-големи заслуги да събере частите, субтитри. Да. Лично аз слагам едни 80%, в които този филм е чиста истина. Сега, те са което, факти. Само да довърша, значи това, което там имаш няколко неща, които трябваше да ги проверят, тъй като самата авторка каза, че... Проверявайте. Проверете го, това име, проверете в Dark Internet, в Darknet, защото това няма как да бъде публикувано в, нито в социални мрежи, нито никъде. Знаеш, ако публикуват се, много бързо се трият и записи с Upstein. Не, това не човешко е. Много за кратко хора плащат с акаунта си, плащат с... Веднага ги изтриват въобще. Не, аз говоря за нещо, което е много страшно за гледане. Имаме факти. Първо имаме Джефри Upstein, който самоубиха миналата година в затвора. Така наречения педофилски остров. Човек още преди десетки години осъждан за това нещо. Човек, който можем да видим на партията, дори и на Тръмп, в интерес, наистина Тръмп каза, пичове, а точно така го каза, дюц, аз съм бухем, в това време ерген, нормално е да има всякакви богати като мене там. Но истината е, че на борда на, забележи, Лолита експрес, частния самолет на Upstein. Да. За хората, които за първи път чуват всяка една ключова дума, която се чуете за какво си говорим, Жоро, мога да проверите веднага в Google. Да. Джефри, на борда му гости са били Бил Клинтон, Зукърбърг, Том Хенкс, можем да изборяваме актьори, много които хора. Много икони се сринаха. Но факт е, че опитаха да прокарат това, че всъщност Тръмп е бил на острова, а всъщност не е бил Тръмп, а ставало дума за Клинтон. Точно значи, така. Фейк нюс, фалшивите новини обичат да изваждат нещата и да ги префразират така, че на тях да им бъдат удобни. Аз в момента в тази кампания се опитах да намеря нещо, което да ме да свържи, да кажа откъде на къде излезе. Всъщност, кой е Байден? Какъв е Байден? Знаеш, той се мота още от времето на ОФ. Имаше серия, даже се пусна и отказ в социалните мрежи. Да. Байден го има повече от 40 години. Да, той е бил едно от остриятата ястребите в правителството на Обама и е много близък до Клинтон. Но нека да видим видеото. Казахме да кажем, бе, уважаеми зрители, може да видите този възрастен човек, който все още не е президент и няма и да стане. Не. Как целува в устата си внучката, доста обезпокоител. Как опива момиченца по време на общи снимки. Виждал си го, гледал си го, повечето от вас са, за повечето от вас си казвате тия какви ги говорят. Това са официални неща. Официално е становището на ФБР и на ЦРУ, които от официалните им сайтове свалям информация, най-обезпокоителното нещо. Всяка година, дори сега ме е страх да го кажа, страх не от страха, от изчезват, още сега мога да проверите, от 100 до 500 хиляди деца всяка година само в Съединените американски щати. Това е много. Когато го чух аз, големият разбирач, нали, правил съм предавания за конспирации, пише подобни книги за теории и факти на конспирацията, страницата на Фейсбук, на Фейсбук. И Фейсбук страницата на ФБР, но страницата на ФБР официално цифрата е покъртителна. Факт е, че след наместа на Тръмп единствения... Изчезнали и... изчезнали все още. А, не... Това може да помеш тази цифра, аз не искам да кажам 500 за втори път, но знаеш ли, че още... Ако кажеш половин милион е... Още 2003-та Българско национално радио все още седат, има статистики за около 200 хиляди изчезнали. Националното ни радио, нали, дори настръхвам в тази, защото изтече един запис от ФБР, те го пуснаха, въпросният Upstein как измъчва едно момиченце с лупа. Извинявам се, ако наистина ви натоварваме с такива теми, но както в първото предаване казах, че трябва да сложим на една плоскост всичко в тази реалност. Единственият, без да съм грам фен на Тръмп, предполагам и ти не си му, не ти е идол Тръмп. Не, той не ми е идол, но аз го харесвам. Но трябва да изберем отбор това в крайна сметка. Е човекът, който все пак успя да се изправи срещу тази дълбока държава и срещу... Имаме доживотен затвор за, помните, мито кампанията. Да. Как се нарича шефа на Мирамакс? Харви Уайнстайн. Този човек, той е, не е царя, той е бога на Холивуд, той е в затвора буквално до живота. Да, да, да. Имаме ареста на Upstein. И съответно негото, в момента неговата... неговата мейлите изтекли на другарката. Това Клинтон. Са 60 хиляди мейла. Да. Така, Обама... Но те изтекоха, Жоре, къде? В WikiLeaks. Където можеш да видиш обезпокоително повтаряне на пица,
пица, да, нали, много други видове неща. Пица. Mm-hmm. Ако е черно момченце, трябвало да бъде хот-дог. Ако било момиченце, било с... Те си имат наименование. Отвратително. Знаеш ли, че официална медия, национална, беше... като на турската телевизия, не мога да кажа кое беше точно, турска, една от турските mm-hmm. национални медии, не частна, направи цяло предаване и разследване за това нещо. ФБР официално излезе с разсекретяване на педофилските знаци. Говорим за mm-hmm. триъгълничетата, за кръгчетата и така. Много достойни хора, наши любимци, платиха с живота си. Това може да видите в този филм «Падението на Кабал». Има още десетки филми по темата. Има и страшно много глупости. Има море, не е ми океан от глупости. Не искаме да ви плашиме, това вече ще стане достояние. Самия Тръмп допреди, няма и седмица, и Ерик, и другия му син казаха, имаме клип как Байдън малтретира малко момиченце. В момента явно си правят някакви договорки. Истинският президент действа, ще бъде назначен кога? Чак декември ще бъде обявен. В момента повтаряме същата история, кога беше? 2000-та с Ал Гор. И Ал Гор отваряше шампанско близо месец. 36 дена, Ал Гор президент. Няма такова нещо, Върховния съд реши друго. След това, какво имахме? Клинтън, Хилари се подписваше на мадам президент на... Не помня кое е списание, едно от най-известните им. Нью-Йоркър, може и да се греша. И Моника Люински е казала, че пак ще, този път ще да гласува за републиканци, защото демократите оставали горчив вкус в устата. Да, то това ето така е хубаво да поднасяме тази информация. Не трябва да изтрещяваме след тези факти. Повтарям, факти. Всяка година, по време на администрацията на Тръмп, единственият президент от времето, ако не греши от Айзенхауер, няма нито една война. Това факти няма, ли са? Няма, наистина. Ти да не искаш, ставаш фен на този клон. Да. Но и всеки го обиждат клона. Ама защо е клон? Защото се държи арогантно. Да, той не е професионален политик, както е Байдън. Това е ясно. Но той е човек, който е бизнесмен и който не е само... Те никой не го оспорва това, че той осъживи икономиката, дигна с 30% икономиката на Америка. Унищожи голяма част от безработицата и най-важното, което е, нека го кажем, той е патриот. А това за американците обещал, си го, е нещо, което за другата част клика, за либералите, това е мръсна дума, въпреки че, както нека се върнем в Европа. В Европа, ако някой се изправи срещу това, което се случва по улицата на европейските държави, да режеш глави на хора в 21 век, в Париж, Виена, какво се случва? Лондон, газене на хора с рейсове. Единствените хора, които могат да изкочат срещу тях, са мъжете патриоти. Да. Единствените. Кои други? Кой друг би застанал срещу това? Никой друг. Това тези разградени държави, които в момента... Интересни ли смотани времена или по-малко от двете? Ние живеем на един час път от една държава, която е много остро настроена към християнството. Виждаме какво прави Ердоган с в момента и как спонсорира джихадисти в Сирия, но теглиме чертата и виждаме... Нарочно да прекъсвам, защото наистина натежава. Много натежава. Хората го гледат постоянно по новите. Идеята е ние да вдъхваме някаква, колкото се може, по-голяма надежда. Генералният извод, че имаме един президент, макар и клон, арогантен, такъв си е, няма нито една война, той е миротворец. Не иронията е, че Барак Обама получи Нобелова награда за мир, да не ви връщам какво направи след това. Това е пародия. Да. Това е пародия на след всичките това нещо. На всеки час падат по 3 бомби по времето на Обама, някъде по света. Да. Всички те неща, които се спомняме с ислямска държава и... Оптимист ли си? Прекъсвам те, извинявай. Аз съм оптимист, огромен оптимист съм да ти кажа, защото наблюдаваме как се върват нещата. Върховният съд ще върна ли Тръмп в президентство? Да. И аз залагам, че да. Значи в момента има едно много голяма мобилизация, ако ти прави впечатление на силите, които се опитват да върнат нормалността в този свят. Тъй като явно малко са световните личности, показаха си всички лицето. Да, но са силни. Да, но са силни. Значи, ако тъмната страна на нещата имат наистина финансовата възможност... Те си печатат пари колкото си искат. Те си ги печатат, да. Това е единствен им кос. Значи, в момента нищо добро, дори ако питаш един човек, който ги представлява и който ги харесва, би го питал какво е видял добро по това нещо. Кое му харесва? Това, което се превърна Европа ли? Държавите ли на това, на което запричка, харесва ли му? Хареса ли му това, че има навсякъде войни в момента около нас и за това, че народи страдали, пъсят милиони хора се опитват... Това е най-големия грях на Тръмп, че отказва да води и изтегля военните. А присъствието на Black Lives Matter или пък да речем на Антифа, това хареса ли на някой? Разбиването на магазините, тая анархия, която се случва по улица, това на кой би му харесало? Те ще кажа, това е заради
Тръмп. Не, не е заради Тръмп, драги. Това е, се прави, защото начин по който либерализма, неолиберализма, тази извратена форма на либерализма, те всъщност няма подобен начин. Те извратиха извратеност. Всичко извратиха, да. И когато, музика, най-болната ми тема. И двамата сме меломани. Не всичко. И, значи, нека да кажем така, те винаги мене ме контрират с това. Да, да, ма твоите хора от рок-музиката, от киното, от Холивуд, всяка те ги подкрепят. Казвам, подкрепят. Не всички. Те са, те са луксозни роби. Да. Те знаят, че ако кажат нещо против, тяхната кариера е свършена. Те ще напуснат и тръгнах, и са край. И се прекъснахме за супер готини истински идоли, които могат да бъдат на младеща. Говоря за вокала на Саутгарден, говоря за Линкинг Парк. Крис Корнел даде той просто беше жертва. Самоубиха ги и тях. Да. Факт, безспорен факт е, че вокала на Саутгарден, вокала на Линкинг Парк, да, работеха върху филм, който се Честър казва как? Честър Беннингтън. Да, как се казва филма? Тихите деца. Silent Children. Това е фондацията, която оглавяваха Крис Корнел. Но и филм е сработно така, заглавие. Да. Той няма и да види, май те не знам дали ще види. Те обединиха сили, за да кажат на света, че става нещо много нередно. В холивудски филми, да кажем, един от любимите ми True Detective с Матю Махонахи. Там става просто за 7-8, нали, масови убийци, дори холивудски такива, става просто за не повече от 10 жертви. Тук говорим за стотици, хиляди. Страх ме е да кажа една цифра, но тя има, всеки един от вас може да си я провери. Те искаха да огласят това нещо. Заплатиха как само... Всички от близките им казаха, че те не са имали никакви признаци на самоубийство. Не, това беше ясно. А доколко вярваш тази, сега хората, които са в чаша и разбират тези, които не са, ще се ограмотат. Доколко вярваше в една от тезите, че Джон Подеста, един от бившите шефове на Белия дом, секретар на Обама и на Хилари, е баща на вокала на Линкинг Парк. Те си приличат страшно много. Да кажем само, Джон Подеста е един от най-заподозрените за Пицагейт. Ако чувате сега Пицагейт, може да сте закъснели, много от материалите се трият и цензурират, но все още има материали по темата. И да ви кажа, уважаеми зрители, значи всичко това, което си говорим с Еленко, не забравяйте, че всеко, което нещо ви гледаме, той като едно зрънце, което ако го следвате, те всичко е навързано в една верига. Това е като дирата на заека. Просто вървиш и следваш нещата и те винаги в момент ще ви накара да съберете 2 и 2. Да, а 2 и 2 са брали самото лого на бандата Линкинг Парк, много прилича на разрязване на един от знаците за педофили. Два триъгълника в един... Трудно ще разберем вече каква е истината за там, но факта е, че толкова много хора, които стигнаха до същността на проблема, изведнъж много рязко загинаха. И те всеки не случайно излезе прякора на Хилари Клинтон, Килари. В обкръжението говорим за над 20 души, военни, сътрудниците, просто всеки дръзнал да я критикува, най-вече за Хаити, заедно с Бил Клинтон имат фондация, много известни личности, да кажем, в момента не си да ми блокира главата, един известен готвач почина наскоро. Помогнете ми екипа, ако се сетите. Миналата година почина много известен готвач. Който аз го следа в Twitter. Така. И той започна да критикува, бе, хора, тук има две бараки построени, бе, каква помощ на Хаити. О, да, сещам се, да, и за него, да, да. Ако някой им подскаже името... Както и да е, да, много известен. Този човек също го самоубих. Да, самоубих. Сега има книги него. За него, много известен го това, че ако се сета края на преданието, ще ви каже кой е. Това той са хората методите... също критикува. Еленко, това са методи, с които се опитва да държат хората със страх и контрол върху... това, което публикуваш, свободата на словото. Но това са факти. Това, десетки души, които са част от екипа на филма, на фондацията Тихи деца. Филма е почти до половината. Хора, които свидетелстват, че тези двама велики музиканти обединяват сили, за да... Ами кой друг плати с живота си, знаеш? Кой? Авичи. Диджей Авичи. Последния му клип той показва как смазват педофили. Отвличания на деца. Настръхвам в момента категория, този човек са, зрителите, си отиде от алкохол. Трябва да им обясниш, Еленко, защото ние говорим за тези неща, обаче те ще кажат, добре, да, ама ние в момента какво, как да го вържим това към в момента с изборите в Америка. И как да им обясниш, че всъщност ако избирането на Байден означава, че ние отваряме кутията не на знам, Пандора. Слабо сравнение кутията Пандора. Кутията на Пандора се отваря, защото всичко това, от което сме се опитали да го вадим до този момент, ще влезе отново в сила, защото... Ама те вече направиха много големи стъпки да легализират. Ето пример, нещо, което
Нито една медия не пожела да ме покани. Знаеш, правя тия забавни мемета, пиша на известни да. Личности саркастични коментари на български, ги прасвам. Много се харесва на хората. И Cartoon Network, световният детски канал, докато проучвах, има цял месец посветен на, дори не искам, лигата на обратни лесбийки, как се, LGB, какво бяха, LGBT? Все едно. ЛГБТ. ЛГБТ. Цял месец. Нямам нищо против. Но как мога да занимаваш деца с каквато и да е сексуалност, Cartoon Network? Ева като вагина, тази книга. Спряха, да, спряха акаунти, изтриха страници заради това. Меме, Жоре, ще трябва да ми гостуваш не втори, трети, четвърти път. Искахме да разкажем как подаряваш якия на Кис. Но пък това беше спонтанно, ние не сме се разбирали какво ще говорим. Нека за последно, ако искаш само да кажа това, две минутки, на хората да вярват, да усещат, да не четат нищо в официалните медии. Абсолютно нищо. Там са най-големите теории на конспирация. Нищо не дейте да приемате за чиста монета и оставете интуицията ви да работи. И ако се съмнявате в нещо, просто дайте си време, оставете то просто. Истината няма как да ни излезе наяве. А тя ще излезе, може би, още тази година. До края на тази прокалната 2020 година. Нищо не казахме и за COVID, но той беше част от цялата тази история и приказка. За мен беше огромна чест, че мога въобще да ти стискам ръката. Идваш пак, нали? Разбира се, когато. Супер. Чао. Уважаеми зрители, лека нощ. По-добре си легнете след този разговор, дори да ни гледате на повторение. Бъдете щастливи!